Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Следващата седмица завръщаме поредицата с Оме TV, така че може да я очаквате, като тя ще бъде качвана обаче в влог канала. Ако някой не го знае, линк към него може да откриете долу в описанието. Също така искам и да благодаря на нашите партньори от WinBet за това, че ви предоставят промокодът HEX в техният сайт, използвайки който получавате при първоначален депозит бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Важат само ако акаунтът ви е нов или не сте депозирали до този момент. Вие не играете казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега, да започваме! Какво е това? Мога. Отиваш на мостове за първи път. Дай сил! Той провиста! Не мога нищо. Коремно? Не слънце! То слънце е по-трудно! Какво е слънце ли? Слънце! Огнено кълбо! Какво огнено кълбо? Абе, слънце на лоста, бе! Не знам слънце, но знам луна, майче, как се прави. Каква луна, бе? Сега ще ти покажа. О, не! Това ли е луна, бе? Аз това знам. А ти? Ох. Подиграваш ли се нещо? Не, можеш. Дай силово. Един ляв десен. Ко направи тоя пич? Луна. Искаш непцето ти да изпадне в екстаз? О, дали? Опитай и новата торта на сладкарница. Вече я опитах тази торта на сладкарница неделя. Еми да ти кажа, не е нищо особено. Искаш непцето ти да изпадне? Значи няма да я хапнем, въпреки че изглежда доста добре. Но често казано, домашно направените неща, дори не изглеждащи толкова добре са. Пъти по-вкусни. How much did you pay for your first house? Първата къща, колко пари? Сега ще кажа някаква смешна сума. Аз да не ви казвам колко съм дал за моята. How much did you pay for your first house? Какво става тука ся? Виртуален футбол? Въй, какъв талант. Оле, някакви ножици, някакви чудеса. Оле, гол! Когато те питат на колко точно наркотици си. Какво имаме тук? Магиосник! Хубава магия направи за изчезване, ама то стомбак какво ще го правим, не знам. Не се получи. Този не съм го родила, но го отглеждам. Аз като баща най-вероятно. Подовете има скрити песни. Скоро бях болен и реших да се загледам в спрея за гърло, който използвам. Толкова ми беше зле, че пробвах да изсвиря барклаба. Това, което открих, беше стряска. Без лекарско предписание. Преди употреба, прочетете листовката. Етанол, глицерол, лево, метоцинеол, лимонена киселина и пречистена вода. Въй, това е жестоко! Съдържа захар. Да се използва до 3 месеца след първото отваряне. Разпалено гърло бързо облегчава болката. В коментарите напишете баркодът на кой продукт искате да е следващ. Баркодовете има скрити. Аз ще напиша нещо и се надявам да го направи. Така, написах Red Bull. Да видим. Съм учител с 30 години, примерно да кажем. Стаж. Да, това е някакъв подкаст. Знаеш, че последните години ми е обидно. Влизам в класната стая и те не се сещат, че трябва да ми станат от моя стол. За да седна аз, защото часа е започна. Аз трябва да ги подканя, да им кажа, хайде, часа започна, по местата станете, да, от бюрото, тук е моето място, нямате право да сядате. Еми, училищата аз не са това, което бяха. Вие може би ще го потвърдите, аз съм имала страх, как ще седнеш на учителския стол, отпред на бюрото или нали? И учителя да влезне и да стои до теб, така да те гледа и ти да се въртиш. Да му наглееш. Да, е така е. И ви казвам, това е учител пред пенсионна възраст и ми каза, че обидно е, тъжно е. Знае колко ученици са минали през нея и последните години такова неуважение. Аз съм учител с 3... Бил съм свидетел на такива неща. Още в моя клас имаше такива ученици. Лоши се момчета. Ако направя 200 са горе на крушата, ще целувам по устата. Ще е много. От тя тая е до 900.
Даже над 900 стига, доколкото виждам. Добре, добре. Давай целувката. Какво ма? Някак ме притеснява, тормози ме, пише ми нон-стоп. Дай да видя. Нали знаеш? Сега се оплаши. Десен подводница, лев гробница. Ти бе, кам бе. Еле, моя майка. Знаеш какво? Ости по-добре. Кам ти ости. То ще го прави кармата. Аз мога да го сгъна като хармоника. Мога да го сгъна, обаче нали знаеш, ще имам условна присъда и... Вземе някаква беляза. По-добре, ости. И ти предлагам те заведа в Венеция. И я ти направя деца. Така съм ги планирал аз. Намериха ме. Айде! Сега ли да намериха? Слушай ме сега. Като отида в затвор, искам веднага да ми намериш телефонния номер. Това ли не е къл? Тихо, бейби гърл. Направил съм много простоти в миналото. Филми плюс! Браво! Слънчо, много добре се е получило. Ако... Мисля, че приятели в училището и даде 100 бона на всички! Дори в математика беше в настроение и писаше тици на целия клас за срака! Боби обаче не е получил нищо! Дайте тука, чуй! Дайте го в пожо, дайте! Специален поздрав за четвърти! Еми, така е като не отидеш на даскал и спускаш най-интересните неща. Майка ти готвила 5 часа, за да има какво е вишно ти сял чипс. Айде! Еми... Яшлайна! Лошо! Буквално днес това ми се случи. Не, че съм ял нещо вредно. Просто наядох се по режима ми и... Няма и един час. Баба ми влиза в стаята и казва: яденето е готово. Това е следващото ми хранене от режима ми, което е, но не мога да го изям един час, след като вече съм ял. Какво става тука? Пича дава Дина... Трактора, добре, окей, супер. Малко е пива. Като ми кажа някой, че в България нямало пари. Де, какво става? За 5 години съм събрал 160 лева. Супер. Малко ли? Страхотно е направо. Като ми кажа някой, че... Show me your complete... Еле, пак това са талантите. Какво ще прави сега? Show me your completely useless super talent. Добре. Къде отива буклукът на Соф? Виж ти въпроси са, дет ми задаваш, братле. Всички много добре знаем. Студентски град. Къде отива буклукът на Соф? Добре. Кушто ми прави така, не знам какво ще го направя. What? Кой ще проговори още малко? Абракадабра! Ей, що ти е за литъжа? Що за литъжа? Бе, Що ти е за литъжа? Бяга от тука, бе! Ама вижте какво ще ви кажа сега, ако сте решили да ми свирите и не сте готови да слезем да се сбием, по-добре изобщо не ми свирете. Ама вижте какво ще ви кажа сега, ако сте решили да ми... Надъха се! Когато ти писне, искаш да си починеш и дадеш на майка ти да ти гледа внучето. Маля, за рождения ти ден, със здраве да си го ползваш. Еле, какво е това тука? Айде, бабата да си гледа внучето и чао. Айде, до свидания. Ау, акула, въй! Рекс изскочи да я гони. Пак ти ненормалното куче. Да. Get him off my door! Какво? Какви са тия кучета, бе? What are you doing? Да, то го зварих, нека да го спаси. Това се размаза. Ауч. Излизам. Вече 4-5 пъти. Влизам вече и тука. За последните 2 седмици мисля, че пред мене се случиха 3 катастрофи. Оф, сигурно това е било една от тях. На 22 години ти искат 5 години стаж. На 50 вече си стар за работа, а на 63 си млад за пенсия. Как става това? На 22 години ти искат 5... И
мисля, че видях достатъчно кучета за днес. Оооо! Пичът ще събуди целият квартал с тази гадна аларма! Майко мила! Заслужава да го хвърлят с камъни! Понякога смъртта е на една ръка разстояние. Папагали и пиле на грил. Оу! Оу! Бягай, бягай, приятелю! Кой е? Опа, кой звъни? Идихме майка и... Не мога понасям майки. Айди, затваряй, майка. По-бързо! Ти майка имаш. Нещо седиме тук. Побърка се развани по цял ден, майка. Е, сега ще го питам, ако искаш... Не ме питаш нищо. Кани го на гост, сигурно. Умрел съм, не съм уморен. Изобщо не ме питай, никъде има хора. А мама ни вика, защото са заклали прасето, ако искаш отидем да вземем месо. О! Прасето са заклали. Шадо, майче! Идваме! Нема да те оста, шедо ме сега, идваме, опава детето, идваме. И дърва шедо да цепа, че нема и без това. Нема да те оста, идваме. Когато е на аванта, направо тръгва. Котката се стряска, обаче продължава. Милото котенце. Nothing can stop me, I'm all the way up, yo. Това е много добро! Евала, първоначално си помислих, че е пуснал песен просто. И аз искам да спя така, но ще имам 10 дни мускулна треска. Как? Ау! Няма да е само мускулна треска, яво погледнете врата! Въй, как се засукал! Ауч! Ask me again. Which of these three colors do you prefer? Кои са това? White. Бяло. No, they're different. Не, мъжете, those are the same color. Personally, I like this one. Не знам колко време ще се разправят, обаче. Продавачът иска да ми продаде това. Някакъв Мерцедес. Никакъв шанс. Бягай. Оу! Приятел, бягай, напара те! Съсетиш! Здрасти, бабче! Апагай! Спи... Лаган са дина гебле, тогайер! Пускат си лампата с принцовка? И се изолалу! Чизъс! А не е ли малко опасничко? Show me your complete secret talent. Още един. Why gladly. My goat noise. Show me your What the fuck? Това ме изненада. Опа! На здраве! Опа! Опа! Пича, няма да си спие кафето май. То половината замина. Има ли четвърти път? Lost off you, bro. Няма се. Engine start, no problem. 5 minutes. Ще пие монстър. Тидин, проблем, engine капи. Айде, и коня замина. Engine start, no problem. Най-добрата ми приятелка ми разби зъба. А така, как? Не, тя просто беше видимо неадекватна тя, нали? Това е естествения хабитат. Няма да казвам коя, защото не ми е платила да я правя. Илонка се казва? Катрин Апостолова. Мога ли да кажа как ти наричаш? Пумия! Най-добрата ми приятелка ми Прекрасен прякор. Когато станеш преди 11 сутринта в неделя. Аз се през седмицата не ставам преди 11, но... Would you look at who's finally woken up? I can't believe this! Определено трябва и да ме някой да ми пляска, когато стана преди 11. И бочко... И бочко не е това, което беше надълбочко. Окей! Това... Преминали са към презервативи? Моля? Кво? Кога? Не, по принцип не съм сигурен, че точно така трябва да се пие вода. Това май по-скоро се къпе, отколкото да пие. Или иска да се отдави. Щом така ти е добре. Няма проблем. Майко мила. Както се прецениш, братле. Братле. Банана. Остава тука.
Айде! Включи се алармата! Какъв е то смях, бе? Ужас! Евакуация веднага! Когато е 3000 коня и не мога потегли в началото. Търка гуми, търка. Кома гледаш? Днеска матури и бал, утре матури и као. Ще ти охапим минчета да знаеш. Кома гледаш? Това ще се направя, че не съм го чул. Какво не е наред със тоя? Гоку! Поудява! Когато си вземеш кола без голям багажник, а не! Също това е... навигация! Доста добре! Айде! И като те спре полицията ще видиш. Кво е това? Рейнджин каза найс кар. Коня! Какъв е тоя звяр? Чизъс, искам да се повозя в това. Пов, някакъв неловък те сваля. Вау! Оста, сега ще кажа, че си пада по нея, нали? Паднах си по тебе просто. Да, добре. Соколов съм аз. Приятно. Антуанета. Далеч! Една водичка може ли? Антуанета ти от... От кой? Нещо му стана бъгна. От кой град си? Ами от Софията съм си, от тука. Супер! Аз знам по принцип само такива като тебе са тази София. Смисъл? Кръстави? Кръстави? Красиви! Извинявай, обърка се. Заповядайте, водичка. Мерси на вас. От едната крайност на другата. От тази даже беше пито вечер. Лека си пивката! Не знам още колко ще продължи тази среща преди да изяде някаква чанта през главата. Не искаш някой път да излезем, нещо при това му пак? Не, защото аз в интерес на сцената прекалено много уча. Готва се за изпити и пък и... Чантата с водата е пълна! Боже, извинявай, ниска! Водата е пълна! Извинявай! Всичко ни е вътре, мокро ни е! Ще го измия, виж! Няма вече! Не да го подсуши, ще го измие! Мале, тръгвай си! Ти на телефон дали имаш? Разбира се, всеки има телефон! Тогава, примерно, номера да ми дадеш? Ами, всъщност не. Не, защото аз имам приятел и няма как. Аз преди се тренирам бойни спортове и то твоя приятел не мога да направя нищо. Добре. Виж, той всеки момент трябва да дойде, ако искаш може да му го кажеш директно в очите. Не. Сега ще дойде някаква батка. По-късно може би, но сега има малко работа. Чао. Да. Добре. Приключи срещата. Бягай. Боже. Ще се бори с това. Вей. Кринч. Оф, нормален пролетен ден. Другият си ходи нормално, тях ще ги издуха. Майко мила. Ужас. Филм плюс. Кво е това? Измива се? Да, ама не. Батман. Еми, успех. С премахването. Hello boss, салам алейкум. Me today hello boss, Dubai. No coming today, me. Water пичовете си вайбват по пътищата. Water too much. Water, yes. Hello boss, салам. Казвай ти какво ви има. Сега, докторе, слушай ма. Етка, от задния ми гроб, побърках си малко. Побърка се, много се побърка. Сега, като тръгваш надолу, нали? На къде? По спирката? Караш надолу, там, дето, оно е дългото, бе, как си казваш, бе, дето като акордеон се разтяга. Магистралата.
За какво говори Марулка? Безгробначна ми... Оле! За гръбначия стълб! Стол, да. Там стол. От едната му страна, от другата... Кво се намираш? Кво се казваш там? Далака ли беше? Далака. Тъй като да? Ми гледаш, далака ме от коя страна? Ето и ти не знаеш. Абе, далака, нали го знаеш, бе? Далака. Да, на другата страна, на главичката му излязло там... На главичката му? Как да ти обяснявам? Кво имаш ти? Чириш като идеш са таковаш. Как се нарича? Абе, не знам какво, ма главата постоянно ми е лошо. Не знам, влязал ми ретрограден Меркурий или какво ми е влязал. Май, май, само кури ти влязва на теб във главата. Казва ти какво вино. Е, не, това накрая беше брутално. Повкромича си и се разхожда с дяло ти. Още се спомням, когато бях като теб. На четири крака. Дядо, кога съм била на четири крака? И що си си скъсала якито ли? Ти ли е студено? Не е скъсно, бе, дядо. Такава е модата. Що? Ми така го модерна работа. Безобразие. Аз ако си скъсам панталона, модерен ли съм? Е, тая тук улица, като я направих, аз първи стъпих на нея. Ама, и тогава баба ти беше хубава. Аз сега гледай, какво се е превърнала. Добре. Малеле. Не завиждам на жената, като се събуди. А мъжът ти се забавлява. Мадре мия. За даскалете къде вика? Стегай се, момче, да учиш, че няма работа, къде цял ден да седиш и да гледаш през прозореца. Еми... Е, добре, я нищо не съм казал. За даска... Костанчета, не искаш да качеш ли преди само домашната на дядо половин кава? Трябва да стигни, сме колко? 20 човека. Ще стигни, що да не ще се напият. Коста, а сега? Бе, тигърчета, мазна. Как е пачелата? Не искаш да правим ли дроп, бе? Помяри. Взел съм тук и те 14 флакона с балони. Искате ли да се направим? Направо няма да знам на кои хора съм. Мазна! Костанчета. Ужас. Когато те е блокирал, но знаеш, че всяка седмица ходи на фризьор. Така... Опа! Айде, брат. Това няма да завърши добре. Остана без коса. Кога ще ме отблокираш? Къде си, бе, Роза? Когато е малко ненормална. Просто исках да я оставя в хладилника. Мали! Рип! Аз така изпуснах тубата с вода. И направих бахти наводнението. Ами хора, до тук ще приключвам днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао! И до утре!